Здравейте, аз съм Легендарен Принц и днес ще играем PvP с един мой приятел, но той няма да се чува, защото програмата ми нещо не знае, някакъв проблем, но ако може да го правите, пишете в коментарите. И сега да почваме PvP-то. Той много, нали сега говорим с него по скайпа и той много ми се извинява, че не се чува. Ще го правим скоро проблема. Ако чуете някакъв шум, това от мишката ви, извинете за това. Извинете, ще паузирам за малко. И добре, тук сме, почнахме. Ще изиграя един мач, защото не искам да става дълъг клипа. Дано да ви хареса. Спечелих. Значи, когато има зелено, значи, че човека печели. Ако е червено, значи той е загубил. И това ще бъде за този клип. Изберете, че е много кратък, но иначе много бавно ще се е такова и няма да мога да го кача в YouTube. И това беше всичко от мен и до скоро.